Койнаре, наскоро сформираната младежка организация, спечели проект за $500. Младежите, заедно с доброволец от Корпуса на мира, имат амбицията да променят нагласите и стереотипите на своите съграждани към чистотата на родното място. В продължение на 2 дни на доброволни начала те почистваха парка, където по-късно ще бъдат инсталирани пейки и маси, ще бъдат засадени нови храсти и цветя. Екипът на Акценти беше поканен, за да отрази старта на събитието. Ето и повече подробности. Здравейте, аз съм Кристина Димитрова и съм младежки репортер на предаването Акценти. Днес сме в Койнаре и гостуваме тук, за да ви разкажем за един проект на младежите. Здравей, Горди! Здрасти. Как си? Ами, добре. Ще ни разкажеш ли за проекта? Ами, добре. Значи, преди известно време, американец от Корпуса на мира дойде при нас. Неговото име е Рори Нолан. Започнахме проект с име Заедно за нас. Преди време спечелихме от американската актриса Майли Сайръс $500. Също така започнахме да слагаме кутии в кафенетата и магазините за дарения, още $100 отгоре. Значи, проекта ни е да направим парка по-добро място, както и самия град. Имаме помощта на кмета, който ще предостави няколко пейки, маса. Опитваме в момента да изравним парка, да го почистим и това е. Днес е първия ден от нашето почистване. Би трябвало днес да приведем нещата в ред. Понеделник и вторник кмета ще сложи масите, както и пейките. И може би общото проект ще ни отнеме 2 седмици, докато бъде завършен парк. Добре, достатъчно ли младежи се включват? Ами, значи, още от стартирането на групата ни сме около 6-7 човека. И тези дни започнахме рекламиране, така да се каже, на нашия проект. И това е. Присъединиха се доста, за което се радвам. Здравей, Рори! Здравейте! Как си? Добре съм. А вие? Ами, аз съм добре. Харесва ли ви тук в България? Да, абсолютно, разбира се. На колко години сте? Аз съм на 26 години. Каква е разликата между американските младежи и тези в България? За младежките, не знам, това е труден въпрос. Преди когато дойдах тук, не работих с деца, so не знам. Но тук тези деца, те са много добри, те имат голям желание да помогнат за всичко. За парк, например, имаме 18 деца, може би, сега. Това е супер. Децата справят ли се с английския? Да. Не всички, но да. Как се отнасят хората с вас тук в Койнаре? Повторете моя. Как се отнасят хората с вас тук в Койнаре? Добре ли се държат с вас? Ами да. Как минават вечерите ти тук? С какво се забавляваш? Ами, тук както искам. Пием бира понякога, имам гаджето тук, тя е българка и хора от тях и не знам. Тук младежите казаха, че много им помагат. Ами, щом така казват, действително е така. Аз, да ви кажа, бях много така приятно изненадан преди месец и половина-два, когато дойдеха при мен тези прекрасни младежи и споделиха техните намерения. Значи, това е едно начинание, една инициатива от техна страна, която е просто беше необходима за нашия град. И лично аз като кмет смятам, че ако от тук нататък трябва да търсим начина, по който да променим нещата в нашия град, то това ще бъде точно чрез тези прекрасни млади хора, чрез техните инициативи, чрез техната помощ. Те със своите действия, с своите постъпки
да спомогнат по някакъв начин да промениме просто отношението ни към самите нас и към околната среда. А вие с какво помогнахте на този проект? Ами за начало, помощта така е минимална, значи това са 3 пеки, които ще монтираме от страна на кметството с една масичка. След което съм и обещал също така пълната моя подкрепа за всяко едно нещо, което те искат да осъществят в нашия град. Тук всъщност ще помогне след това и за подравняване на самия терен в парка, за оформянето на алейките, евентуално за възстановяване на водопроводната инсталация и монтирането на една градинска чешмичка, което също така го имаме като идея в бъдеще. Добре, благодаря ви. Преди време ви разказахме за мисията на Корпуса на мира в България. Над 90 американски доброволци пристигнаха в страната ни тази година и в продължение на 2 години съвместно съжителство с обикновените хора те ще изучават религията, живота, културата и бита на българите. 5 от тях бяха разпределени в Койнаре. Ето как започна тяхната история. Ник, Басима, Диана, Майк и Каран идват от различни щати на Америка – Орегон, Охайо, Пенсилвания и Флорида, за да живеят по законите и правилата на българските граждани и то не къде да е, а именно в Койнаре. Те са 5 от близо 90-членната група американци от Корпуса на мира, пристигнала тази година в България. В следващите няколко месеца те ще изучават български език и ще преподават английски в училището. Ще живеят сред местните жители, настанени в обикновени домове с цел да се интегрират в общността и допринесат за изграждането на разбирателство, дълготрайни връзки и приятелства. С камерата на Акценти успяхме да заснемем част от последния ден от престоя на американците в Койнаре, когато се включиха в екологичната акция на младежката организация от града по спечеления проект за облагородяване на градския парк. Наравно с читалищните служители и останалите местни ентусиасти дошли да подкрепят младежите в усилията им за по-приветлива околна среда, техните американски приятели засаждаха храсти и почистваха зелените площи в централната част на Койнаре. Даяна, какво научи за живота в България и за хората тук за тези 3 месеца, откакто сте доброволци в Койнаре? Казва, че хората са много мили, че научила, че те обичат да се държат добре с хората. Че е едно незабравимо изживяване и че е много радостна, че има възможността да дойде тук и да срещне милите хора в България и нейните доведени майка и баща, които са в момента тук в Койнаре. А надява ли се след клетвата, която ще положат скоро във Враца, да остане пак тук? Казва, че е щастлива да бъде и да остане тук в Койнаре, обаче в момента тя ще трябва да иде в Златица и се радва, че там ще може да създадем нови връзки, да промени обществото по някакъв начин и да се срещне с много нови хора. България и българите са много приятни хора, обаче езикът ми е малко труден. Да питам за някаква интересна случка, която им се е случила през тези 3 месеца. Well, I'm thinking still now, it just happened last night. My wife and I went on a picnic by the river with Николай и Ваня. Една от най-така незабравимите ми моменти беше просто спокойната вечер, която прекарахме аз и моята жена на реката. Бяхме на пикник с Ваня и Николай Мишовски и беше просто чудесно. С известна носталгия те разказаха и за предстоящата клетва във Враца, след която ще станат пълноправни доброволци от Корпуса на мира, но след това ще бъдат разпределени в други малки селища на страната, където в продължение на 2 години ще работят по програми, свързани с развитието на туризма, с преподаване на английски език и разработването на стратегии, отговарящи на нуждите на местната общност там. Какви са впечатленията ви за цялостния престой на американските доброволци в Койнаре? Ами като цяло впечатленията са ми много добри. Те се оказаха така доста активни хора с много идеи, с амбиция, с така много ползотворни намерения и желания. Това, което ми направи впечатление през престой в нашия град е постоянното и търсене на нови дейности, с които да подобрят по някакъв начин благосъстоянието и да подобрят по някакъв начин
визията на нашия град. През цялото време бяхме заедно с тях. Всяка една тяхна инициатива аз я подкрепях, както и те винаги съобразяваха с моите желания. Заедно чествахме техният национален празник 4 юли, като за мен лично това беше така, за първ път аз се докоснах с техните обичаи и с това как те празнуват националния празник. Също така друга добра идея и изпълнение беше боядисването и почистването на един парк имаме в нашия град, така наречения парка Стария дъб. По собствена инициатива те боядисаха детската площадка, което даде така доста добър отзвук сред населението на Койнаре. Така че в общи линии аз съм изключително доволен от престоя в Койнаре. Радвам се, че и те ще останат с такива впечатления за нашия град. С това дано да съм и бил полезен. На 23-ти в петък съм поканен официално на техната клетва, по случай вече стъпва официалното и приемане като доброволци от Корпуса на мира. Там аз съм и подготвил една изненада, за която те не знаят. Ще ги удостоя с плакетите на почните плакети на град Койнаре, като се надявам това да остане един спомен скъп за тях, за техните семейства от престоя в град Койнаре. Те всички казаха, че искат да се върнат отново тук, обаче разбирам, че ги разпределят в други населени места в България. Ами да, така е. Ние си имаме пък тук нашия доброволец Рори, който има още една година, така че надявам се и за напред да продължат тези инициативи и тези програми с доброволци, така че радвам се, че Койнаре е един притегателен център и така добре се възприема от доброволците.